Наближаваме една от махалите на село Дебочица. Ай, махайте за камерата. Наистина просто. Те къщички там, гледай къде са под скалата. Чакай да го прибереме. То за това малко водички или пътни. Ето тук е езерото с лилиите, но в момента няма лилии. Срещу нас са коматинските скали. А за тях се вижда върх планината Пирин. Ето тук дясно върх Кадиец. Най-висок е на Влахина планина. Хайде! Остана най-тегавото. Тук е коматинските скали. Ох, последни метри до коматинските скали. Чакай да се завърти. Зор голем? Да. Голем зор! Извинявай. Ето това си коматинските скали. Ох.